да не стреля. Тръгвай, тръгвай! Слабов широко! Сам, Ники! Браво, Ники, браво, тата, браво! Корнер има. Ники, центрирай! Ники, центрирай! Ники, браво, тата! Ники, браво! Удачно! Браво, Ники! Викторе, назад! Ники, пресираш! Колки гледаш пасовите страни! Качвай, Викторе! Ти! Браво! Горе, горе! Потъча, Ники! Айде, Ники, прибери я! Колки имаш? Смело, смело, Ники! Отстъпай! Гледай му топката! Десен крак! Без фаул! Мишо! Няма нищо! Няма нищо! Ицо! Десен крак и ти го биеш пак от лявата страна. Няма нищо! Айде! Миче, отпуснат си! Отпуснат си! Давай ни! Боре, широко! Не бързай! Айде, давай! Тръгвай! Токи, айде, Ники, елате за двойно! Никой не се за това двойно, седи много далече. Стоп! При топ! Този бързина. Готови ли сте? Его, Лабов! Пак! Ех, то външенка, така им да не е с външен, само с външенка даваме. Добре, Викторе. Коки, 50 пъти му казах, той е външен, че не мога да даваш силно и пак передачи с външен. Взимаш моя! Моля отзад пас. Аре, Кико, сам! Сам! Дай! Тук! Тренер ще! Кой стреля? Не го отидеш много. Кико, можеш ли? Айде, Боре, ти го тук! Кико е то! Гледай топката! Без фаул! Кико! Емо му да вземе! Гледай без фаул! Отъча Серкан! Аре, его Борко! Его Борко, де! Веднага на Коки! Аре, давай навътре! Кико! Кико, фаул! Залагай, изпълняй! Боре, айде, Коки! Коки, дай навътре, между двамата! И цел, дай му в коридор, бе! Вътре!
Затваряй тъча, Викторе, качи си 11 номер, Викторе! Коки, зад те 50-ти, Коки! Лабов! Браво, Боре, гледай му топката, браво, Боре! Без фал, гледаш топката! Ицо, гърба гледате! Ти, Викторе! Ицо, иска, Ицо! Стоп, стоп, с ръце, Викторе, с ръце! Потъча Коки! Потъча Коки! Тико, зад него! Абсолютно. Не как ви бутат направо след това. Е, така чак с ръцете ви бутат. Тико, отстъпвай! Вътре паса, Боре, вътре паса! Боре, гледайте 10-ти номер. Бой, бе, бурка. Това като хванеме така да, прибиране. Върта, дай да въртат. Всякъде. Прибиране за... Не. Черкан, по-стегнато. За гърба! Браво, Викторе! Коки, слизе, помагай! За гърба! Коки там! Коки, закапваш вътре средата 10-ти номер, ясно ли? Ицо, Лабов, готов да тръгнеш, качи още. Ицо, Лабов, Кико, отваряй широко, широко! Тръгвай, Боре. Ай, майко! Мишо! Лабов, вземи се, Лабов! Коки, излез! Лабов! Давай, потъпчи, 3 на 2 сте! Дай му я! Давай навътре, Борето пак! Още! Ето я! Не може, без външно не може. Дай пак, дай Борето! Браво, Кико! Браво! Коки търсиш, Кико търсиш, тъче, как ще хвърли до там? Лабов, айде! Дай му да центрира! Дай! Айди, дай момчето. Така ти! Браво, Викторе! Потъча! Добре, Викторе! Коки, 10-ти номер! Викторе, гърба! Браво! Няма нищо. Маланс. Играй! Борко! Дай му остра! Ари, сам си е! Казвай, Кико. Видя Борето, ама. Браво, Коки! Браво, Коки! Браво, е, вратар! Ей, гледайте и колко са. Коки!
Серкан готов. Бързо, не бързо. Аре, Боре, нагаси се. Шут! Влизай, бой! Ап! Няма фал, нали? Ице, аре да Ице, виж центъра празнинка, Чиги прибрал на малкия пенал! Серкан е към Ицо. Серкан е към Ицо. Боре, подавай, Боре! Колко имаш? Давай два навътре, давай навътре! Не гласи. Завърши я. Нямаш ли? Значо, спри малко, бе, брат, гледай мача, бе! Ето бе, 3 човека сме тук, нямаш, има гол. Браво! Кое да гледам? Нашия отбор казва, че няма нищо, ти ми викаш, гледай, ето ги! Нашия отбор казва, гледай мача на децата малко! Гледам го! 3 пъти питах, имаш ли нещо? Какво да видя от тук с гръб? Ми няма по-насам, гледай! Не мога да дойда по-насам. Играй! Кико, качвай! Серкан до Ицо! Имаш Лобов! Боре, обади му се до него си, разиграйте, говори! Мълчите! Лобов! Лобов имаш! Боре, качвай! Остра! Колко имаш? Колко, аре, движи се, находом се! То външен. Удар! Шут, бе, Лобов, бе! Защо не го удариш, бе? Защо не го удариш? За тях не го играят. Дай Коки! Айде, Коки! Съркан, прибирай! Викторе, пас на Борито! Коки! Пак, дай му я! Завършвай! Гледай всеки дава кръв. Децата се измерват. Браво, Кико! Смяна! Борето Коки! Смяна! Аре, отляво! Айде, бе, моето от тебе! Средата, 3 пъти ти казах. Средата си знаете. Добре ли си? Хубави пасове, хубаво от тебе. Тяло. Ей, десятката. Има съдия там, спокойно гледа. Ники! Имаш! Пак! Серкане, гледай топката, Виктор е гърба! Браво, Кико! Ники, айде, Ники!
Готов. Давай, Ники, давай, Ники. Ти си, Ники. Надес, така да не мога подават пак. Пак. Браво, браво. Няма нищо. Няма нищо. Браво. Давай, играй. Браво. Браво, Ники, само така твърдо. Стъпай назад. Деца, минете, моля ви се назад, защото тук се бъркам. Бъркам се с Керем. Загрявай. Мен с кой ми бъркам? Ники, дръж го! Ники, хващаш и 10-ти номер. Донеш. Още! Тръгвай. Дай му пак. Дай му пак. Кико седно. Айде, Кико, готов! Ето мина! Съркан горе! Пази я! Тъч, добре. Най-тук потъч. Тръгвай. Пърли го Сокола е Съркан. Глава към Мишо, ела! Тъча! Корнер. Няма нищо. Рам, не ми се обаждаш, не ми говориш, не ми подсказваш. Десятката, Ники. Десятката на Ники. Тице, пази го трети! Махаш ръцете, без ръце! Ицо, мини назад, остави го! Съркан, излизай! Е, това е. Браво! Браво, Ице! Виктор! Кико, не клане! Мишо! Браво! Браво, Мишо! Седнете назад, помоли ме и пак идвате до мен, и пак седнете и там, моля ви. Шут! Браво, Нико, Керем, смяна! Браво! Играй си в средата с Надето! Отдясно, Мили! Браво, най-накрая! Няма нищо! Спокойно! Точно там играй! Ники, бие! Аре, Наде, ето! Серкан гърба! Утъча Серкан, ето най! Браво! Ник, гледай го, Кереме сам! Ники! Отвори широко на ключа, иска топката на Нальто да обърнеш. Не дей тичай с гръб към вратата. Хубаво обърне с гръб към тъча. Пак! Наде горе! Браво! Пак! По-тъча! Силно по-тъча! Серкан има! Ето ти го! Дай му я! Давай, играй! Ето Наде! Наде, ела потъча, де! Ето, айди! Върна Серкан! Ники! Пак му е да! Браво! Натискай го! Взимаш! Браво! Пазия, Наде! Серкан хвърля! Влизай вътре! Идва! Тъч! Спокойно! Е там Мини отдясно! Зареждай! Ники! Готов за преса! Виктора 11 номер! Ники вдясно преса! Мишо! Дай го хода, Мишо, не ми е дай такава лига, бе. Всеки човек, Ники, човек! Она топка не потига там да влезе. Къде ни е сега топка? Я приброих с топка. Керем, между двамата! Сицо, Керем!
По време! Тука!